Pro и днес играме на Minecraft сервера Delta PvP. Ще си направим отделно място за правене на почнати и нека да идем на Warp Shop. Warp Shop. Чакаме 3 секунди. Май сам беше, не знам на къде иска. Не на къде иска. На къде беше? Не насам. Да, виж какъв готин шоп. Видам много видео. Чайте се елемента част. Да отробите страна. Походихме. Но се бъркам. Извинете. Само там да видим. Да, тук е със сигурност. Ето. 3. И отиваме. Един вид. Даваме станаха 9600 парички. Чакайте да видя също нещо. Няма. Нека си отида в хома. Чакайте. Какво бутълки? Да, толкова стигат. Сега си отивам в хома. Ще спечеля бързо телефон. Нищо не пречи. Да. Вие екстендовете. Чакайте първо за дърво. Да си направим стълби. Защо не можеш да се сложиш? Да. 3. Сега тук няма да е така. Ще бъде слабо. Така. Така ще бъде. Така да знам защо. Да ми скажеш слабо бъде. Слагаме инвестираме тук, пробочки. Ще си ендърче да го слагаме. Не знам къде ще. Тук. И са друго не помня, да сложа бутълките. Да, ще ни трябва надолу Netherward. Сега да закрия. Да, ето. Това може да бъде, това сигурно ще бъде. Сега чакайте да си вземе такова. Направим чест. Малък. Нали единичен. Да сложите неща. Да. Да, сега ще се опитаме да минем джампа. Надявам се да имам награда. Чакайте тук сега. Пак да имам workshop. Чакаме 3 секунди. Не сам беше, да го оцелих малко по-бързичко. Да, нека си купим, но няма и но се тая.
Си идем холма да видим. Да, не си набирам, просто не съм видял. Снимка пак. Да. И да, ще си направим първо. Какво първо да си направим? Не, джамбуска. И резистанс. Да. Нещо нещо трябваше. Да, тук ще сложим джамбуска. Тук са това с такова. И това за такова не да се разполучи. Да изчакаме малко. Аз сега ще идем на спална. Чакайте, извинявайте. Трябва да се опитам да мина джампа, да надявам се да имам награда. Къде е джампа? Ето го. Да, не съм чак толкова добър на джамп. Пак ще питам. Да, виждате как лагва. Съм азминала. Това надявам се сега да го мина. Да имам награда, бе. Да, ето го този. Саш. Не, падна. И да. Няма да се питам. Сега ще да ходим. Вие дали са готови полшанките. И ще приключим с клипа. Ето ви джамбус. Това е още. Ой, това. И да. Това беше с клипа. И чао, чао.